си ще търсим злато. Зато че нека да започваме. Така. Нека да започнем да търсим камъни. Така. Сега няма нищо да заключе. Да, не смятам, че ще е трудно. Така. Ай. Я дай да изравня малко. Добре, чакай. Сега трябва да Аз трябва да отивам да продам и да ям я. турта. Ям турта. Тортичка. Не дай се лей, бе. О, чакай, аз забравих да направя update. Там е подбреджен. Ай, let's go. Видя ли, че имаш джетпак? Да. Чакай сега да махнем първо тия червените. И аз имам една идея, която с брат ми направим как играем тази игра. Добре. Виж сега. Тук първо махаме тревата. Тъкаме по един път и се маха тревата. От другата страна иди сега. От там, натам, Стевко. Тук. Натам. Давай, следвай каквото аз правя. Добре. Аха. No. No. И тук камъните малко гличват. Може да ги взимаш дори да не си го изкопал. Да. Да не правиш видео, бе. Така и тук няма нищо като цял да пием. Но ще трябва да ям торт. Има 2 торти. Да ти кажа ли къде има? Също. Ей, тук. Къде? Ей, тук също можеш. Не, той е за VIP. Не, пак можеш. Робък се е при. Не, безплатно е, брат. Безплатно срещи. Чакай, ще искам да видя. Да. What the fuck? Трябва да гледаме за това. Не бе, покища. Сега ще трябва да тръгна. Аз не знам на какво да играем. Чакай, ще потърсим и тук пак ще играем. Той има 37 лева. Да. Аз сега още един камък и отивам да продам и ще направя някой апгрейд. Окей. Тъй аз тук имам. Аз продадох малко торта. Апгрейднах параницата. За повече място. Да. Вече не е 10, а 14. Нали на тебе, че са апгрейд на лопатата? Да. Ето, казах ли ти? Да. Че ни трябва. И тъй. Трябва да се апгрейдваме. И скоро ще влезе супер. О, не. И така, хора. Да. Ще поиграя малко 5 минути. След това, ако ще искате още на тази игра, трябва да се абонирате за канала и да щупите лайк бутона и нека да съберем 5 лайка на това видео. И